Здравейте на всички, които ме гледат. Почвам да... Много хора са харесали клипа и това ми харесва доста и продължавам да снимам. Така печах. Поех на малко пътешествие. Така... Знам една техника, повечето неща ги съхранявам тук. Така правя. Тук ще изчакаме да стане ден. Пак да покупаем. Си намерих една мина. Тази мина съм запълнил с дарт, за да се вижда местата ми. Според мен е умна техниката. Явно е, че ще снимам сам. По-добре. Ще вземем си направим една броня. Така. Става се, че ще намерим някакви диаманти. По-добре с някакъв друг човек да добавим. Пишите в коментарите, ако искате да снимате с мен. Защото скучно е самичък все пак. О, булшит. Айде, смешко. Дойде да си мрънкал. Живото смешно. Се рискува много. Телесмена. Следващия път ще проверим тук. Клиповете, като са конвентари, стават по-малки, не се качват всичките, затова много съжалявам. Повечето не ще ги намирам. Явно ще го качвам в YouTube. По-добре ще е. Качваме от YouTube, да се качат по-големи клиповете. Няма да е на HD, който много съжалявам. Ще се опитам да го направя. Пак пишете, скучно е самичък, ще развием къщата. Аз не съм като другите. Съм чак толкова про да го кажа в кавички. Ох. Holy shit. Ребе, животно. Bullshit. Айди, отваряй се. Крашна ми. Скрим в ъгъла. Хванито шпаняк. Се направя хляб. Малко съм хремав. Аз много съжалявам. Ще направя. После така искам още нещо да намеря и ще почвам. Опа! Крипърче си набарахме! Ако ги има тия смешни неща в играта ми. Някакви поразни пре. Като цяло, това ще е епизода. Жалявам, че има. И всъщност... Не. Абе, стига си стрелоти. Ооо, много са. Сега вече я загазих. Влезнат отстрани. И то? Аз ще става. Така тук да не ми се спавам зоните, ще си го запълня. И сега ще е втори епизод. От третия епизод почвам да правя вече реал къща. Сега, довиждане. Да ми среща.